Хайде. Хайде, хайде. Араби. Ела, ела. Ави. Къде е пръчката, бе? Сега ще я взема. Сега ще я взема. Ави. Ави. Сега ще я взема. О! Какъв си глупав. Сега ще я хвана. Сега ще я взема. Аре бе, къде е? Къде е? Я виж. Не. Ави, не. Ави, не. Не ходиш натам. Ави, ела тук. Ела. Айде. Ела тук. Виж. Айде, готов ли си? Хоп. Яла. Не. Къде бе? Ела тука, момчето. Ави, не.